Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както сте видяли от заглавието, ще декорираме къщата ни с коледна украса. Или по-точно всичко коледно, което успеем да открием. Доколкото разбрах, са добавили доста нови неща, така че те първа ще разглеждаме. Освен това, ако искате още на House Flipper, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Друго нещо, за което искам да си поговорим, е за това, че този клип и като цяло предните дни също качвам доста късно. За хората, които не знаят, съм болен и днес даже ходих в болница по спешност. Но не пожелах да остана в болница, така че положението не е много розово. Все пак ще се постарая всеки ден да си има клипове както винаги. Другото, което е, остават ми още няколко часа за лайфове, които трябва да направя. Така че има някакъв шанс днес вечерта да пусна кратък лайф, нещо от сорта на 2-3 часа. Нямам идея обаче какво ще бъде, така че просто може да наминете. Да, исках просто да ви апдейтна с това какво се случва и защо клиповете напоследък са толкова разбъркани като цяло. А сега да влизаме и да започнем с обновяването. Добре, нека погледнем какво можем да открием в шопа. What? Има стенд за ски? Леле майко! Искам да ми напишете долу в коментарите дали обичате и можете да карате ски, защото аз направо обожавам. Нали, не съм най-добрия скиор, но все пак мога да карам така. Ето тук имам място и смятам да ги поставя в този килер. Така, видях, че има и по-отделно, ако не се лъжа. О, ски обувки. Така, два варианта, ляв и десен. Как да ги комбинирам сега една секунда? Ай така, черни са окей. Детайлите би трябвало да са това. Да, точно така. Нещо... Ех. Еми, ето така ще ги направя. Ето тук ще поставя едните. А сега трябва да взема и вариант 2 по същия начин. Ето така. Опала. Само един чифт, за да не пренатъпкваме. След което, с какво разполагаме? Сноуборд! Така, има го и в розов и смятам да взема за женската стая, защото мисля, че тук ще има къде да го събера този сноуборд. Ще го оставя в женската стая по някакъв начин, която е тук. И... Не, тук до леглото няма къде. Мога да го поставя така. Или ето така, по-скоро ето така ще го поставя. Добре. Абе, я да сложим и в мъжката един, или? Ето тук, долу един. Защо не? Така, да видим какво друго имаме. Умирам. Интересно защо обаче толкова малко неща са добавили. Уу, има коледни врати. Добре, с удоволствие бих си взел една. Ето така. За входна. Опаля. Нека махнем нашата. Опа. Чакайте да не счупим играта. Поставяме. Еха. И доста добре. Абе, най-оха нещо няма ли да има? Я да видим. Врати, под. Леле майко, наистина много нови настилки са добавили, което е добре. Стълби не, инсталации не. Басейни, майко мила. И толкова ефтино, да. Знаеш ли кога? Прозорци мале. Това е като в индийски сериал. А, ето че има и елхи. Ама защо не успях никъде да ги открия? Ето тази май най-добре ще бъде за хола. Голяма, колко е голяма. Люлюй, не. По-малка трябва да бъде. Светлини. Червено. И... Това са само лайтс, това са LED лайтс. Синьо. Топки. Червени и сини. Нека има и друг цвят. Е така, зелени.
Имаме гирлянди. Нека са златни и лилави. Оу! Това е много яко. Белите елхи по принцип са брутални. Ето така. Звездата жълта. И... опа, с този розов гирлянд нещо не ми хареса обаче. Може би червен. Абе, защо другия? Ай, жълтото не стои много добре. Червено и синьо. Окей, горе-долу. Ето тук я поставям. И включвам. Ууу, найс. Този рафт бих го преместил, ако имаше къде, разбира се. А всъщност аз елха няма не се събере тука. Я да пробвам. Няма да може. Ако беше по-малката, може и да успее. Видях, че има и такива мънички. Което значи, че... което значи, че мога да ги наслагам някъде по офисите. Или дори на други места. Тук долу. Ууу! Дори може да свети. Добре, това е кют. Така. За офиса може би една малко по-голяма и да речем някой друг вид, за да не са еднакви напълно. Ето така. Това е моят офис. Ето тук. Бум! Добре, обаче гирляндите не са ги наслагали никак добре. Може да стане по-добре обстановката. В детските стаи има ли къде да сложа? Я да видя. В женската не. В мъжката, може би ето тук или на този рафт. Ето така. Добре. Супер е. Ще стане коледно положението. Друго коледно какво имаме? Някои неща, които аз съм добавил, защото се усетих, че в играта няма да има всичко, което аз ще желая. И само да ги намеря. Аха. Ето това да речем. Коледна елхичка. Мога да я поставя ето така. Картички. Ще се съберат ли тук? Е, айде да е. Добре. Или по-скоро тези да заминат ето тук. Ага, върху това обаче не мога. Лошо. Уу, свещник. Това е много яко. Защо не ми даде да го поставя някъде си? Това алое. Аз тук съм имал нещо коледно, което не съм махнал. Това алое ще дойде ето тук долу. А този свещник го слагаме ето тук. Супер! Ооо! Коледна зебра? А, това е подарък. Мога да го сложа под елхата. Като истински подарък ето така. Мисля, че бях подготвил и подаръци. Ууу! Декоративна къщичка! Къде да я постави обаче? На прозореца? Не, не стои добре. Тази картина временно ще бъде отстранена. Ето така. Изглежда много добре. Я да видим. Този мечок, който може да бъде сложен по телхата или по-скоро в женската стая. Би било много сладко. То не е много голямо. Ето така. Ооо! Наистина много добре стана. Я да видим. О, турба. На дядо Коледа, която е огромна. Това по-скоро е за в двора някъде.
До Смарт, ето тук. Дядо Коледа е дошъл със Смарт. Коледна топка. Това е огромно, не, няма да го поставям. Мислих си, че е малко. Това, което е декорация за двора ми. Жалко, че няма сняг. Иначе да, тези двете станаха много добре. Едното може би трябва да го подлежа малко повече до пътеката. Така. Дядо Коледа. Който е малък на столче. Вай какъв сладур. И Весела Коледа пише на него. Така. 25 дни до Коледа. Това ще го разместя малко. Опала. Супер. Още едно подобно нещо имаме. Кексче. Коледно кексче. Тези по-скоро ще ги наредя. Ето така. Като за гости. И нещо друго. За градината имаме този огромен снежен човек. За 85 долара. Така. Всъщност мога да го сложа ето така. И трубата с подаръци пред него. Да, стара много по-добре. Като за финал имаме и огромни коледни топки, които обаче не мисля да слагам в двора, защото са наистина огромни. Абе, как сте могли да направите такова нещо? Това е безобразие. И, на къде Коледа? Без крадецът на Коледа, а именно Гринч. Ако разбира се тръгне. Хе-хе-хе-хе. Ето го. Сладур. Та, това ще бъде нашата коледна декорация. Тук трябва да си възстановя Райграса, че малко го изгорях преди време. Надявам се нещата, които добавих, да са ви харесали. Ако е така, искате още на House Flipper, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.